Колко бързо го пусна. Добре, здравейте. Аз ще говоря за ето тези няколко неща. За Shell и Vim. Въобще нещо, което ви... да покажа какво ви, за какво ви говорих по-рано. Първо няколко трик. Редакция нещо. Трябва да напиша някаква дълга команда. Откривам се, че съм се видял. Взор, звездичка E. Escape E. Отвори се във Vim. Мога променя на Echo High. Сейвна и да изляза. Готово. Втори номер. Тръгвам да редактирам файл в директория BABA, който се казва FURB. Обаче сещам, че няма директория BABA. Escape Q, мъкъдир BABA. Старата команда се връща, мога да я да редактирам, ако искам. Ясна работата. Трето нещо. Правя да кажем ls минус и сещам, че не помня опциите. Звезда H, ето опциите. Това е мас страница, мога да видя, излизам, връщам се и съм където бях. Друго нещо, completion. Ruby минус. Забрал съм какви са опциите. Натискам Tab, ето ми ги, има дори документация. Мога да видя, да си избера стрелките и всякакви други такива лигави работи. Финално, понеже малко код съм написал, едно много досадно нещо в повечето autocompletion е, че тук не мога да autocomplete на това нещо. Ако това не е файл или команда, ftap няма да работи, нали? Има решение, ето мога да го autocomplete с малко код. И дук сме там. Ето е така, мога да отворя всички Ruby файлове в текущата директория, примерно. Като, ако натисна Tab, ще ги разпъне. Това е в файла, който редактирам. Ако също дайте да го направя така. Добре. Ей, това са ми тестовете за моделите, нали така? Като натисна Tab, се експанна това нещо, мога да направя undo и да ида да го променя, точно както ви показах преди малко. И други такива яки работи. Също така, ако сме много фенси, ей, това го бях разтаковал, мога да имам и syntax highlighting, например, ls такова и echo baba. Обърнете внимание, че ако командата не съществува, отива в червено и ако файла не съществува, се хайлайтва така. В противен случай подчертам. Ако много държите на такива работи. Следващи работи. Неща, които аз съм правил. Кител. Това ми показва историята в ето такъв формат. Мога да видите дървченца, подредени неща, таблички и прочее. Кодът е брилянтен. Обърнете внимание какво се случва. Пускаме git log, пайпваме към set, пайпваме към awk, пайпваме към column, пайпваме отново към awk. И след това сме в лес. Ако направите това нещо и работи не е най-честия начин, обаче се чувствате много, много добре. Другата команда, която показа, git ketchup, през последния един ден няма нищо, но през последния един месец, мога да гледам към ети топ, не бях това клавишите. Ето и да ходя да коментирам какво е станало в GitHub. Ето тук е линк, за което ви говорих. Цялото това нещо е лес, между другото. Изумен съм, че лес мога да правя такива неща. Имам още мъничко време, тук съм се подготвил за това. Това ми е редактора, това ми е терминала. Това е истински терминал, в който мога да пиша. Отварям един файл, искам да му пусна тестовете. Удрям шорткат в редактора, в терминала се пускат тестовете, както видяхте току-що. Мога да пусна и конкретен тест, например, ето е този. Също така, нека да правим нещо по-сложно. Нека първо да редактираме SQL. Ето това е конзола, тук мога да си изпълня select no, обаче вместо това мога да си редактирам командата и си изпълнявам от Vim в терминала. Тук първо мога да добавя 42 и така нататък. Изпълнявам новата команда. Ако ми трябва обратно това, което в терминала да ми бъде в редактора по някаква причина, нямам шорткът, но ето го, мога да си направя нещо с него, ако искам. Аха, почти сме готови. Е, в този код ви показах, че рефакторинг е нещо много важно. Тук имаме едно нещо. Избирам го. Shortcut, кръщавам го things и extract variable рефакторинга. Не е супер idiot proof, обаче кода е само и това нещо тук. Не кой знае колко много код. И финално да ви илюстрирам как генерирах тази картинка, която видяхте малко по-рано. Именно тази. Има команда figlet, която принтира нещо такъв начин, обаче аз как си избера шрифт. Шрифтовете са в ето тази директория. Мога да видите, че с някакви FLF файлове и прочие глупости. Аз изпълних ето тази команда. Всъщност for. Ей, сега ще го дим. Изпълних ето тази команда. Обхожда всички... няма значение. Това беше.